И здравейте в един кратък анбоксинг на ето тези кутийки. Клипът беше планиран за по-рано, но се наложи сега да го снимам. Виждате, сега е 6:30. И нека да започвам. Айде чакай, защото не я играя. Мегабукс. Нани! Хора, падна ми се за първи път бравър на клип. О, хора. Падна ми се за първи път бравър на клип. Вау. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате с камбанка. И до нови срещи. Бай-бай.